Пингвините са едни от най-емблематичните създания в Антарктика. Те имат много интересен живот, за който ще разкажем в епизода. Елате с мен! Най-разпространеният вид на остров Ливингстън са пингвините Дженто или Папуа. Повечето пингвини от този вид могат да бъдат намерени само на 4 места – Фолклендските острови, Южните Шетландски острови, Южна Джорджия и Антарктическия полуостров. Отличителна черта за тези пингвини е тюрбанът, заради бялото петно над очите на пингвините. Гушата им е черна, имат бяло коремче и клюн, който е предимно наситено оранжев или червен. В сравнение с други видове пингвини, папуанските пингвини се нареждат на трето място по размер на тялото след императорските и кралските пингвини. Възрастните имат средна дължина 75 см, въпреки че са наблюдавани и индивиди с дължина от 95 см. Докато средният възрастен тежи около 5 кг, някои възрастни стигат до близо 9 кг. Те са най-бързите в света под вода птици. Когато търсят храна или избягват хищници, могат да достигнат скорост до 36 км в час, като са способни да се гмуркат на дълбочина от 170-200 метра. По данни на еколози от 2007, числеността на вида надхвърля 600 000 индивида. Някога кожите и мастта на пингвините са събирани за направата на дрехи и масло. Въпреки това, ловът на вида е забранен в момента. Косатките и леопардовите тюлени са основните им врагове. Другият най-срещан вид на остров Ливингстън са пингвините полицаи, получили името си от линията, подобна на кришка, която минава от всяко око надолу под брадичката им. Имат шапка от черно оперение на върха на главата, бяло лице и финна непрекъсната лента от черни пера, която се простира от едната страна на главата до другата през всяка буза и под брадичката. Пингвините полицаи са едни от най-шумните и по-агресивни от останалите видове. Битките между колониите избухват доста редовно и мъжките често изгонват други мъжки, ако предпочитат определен район. Възрастните достигат до 76 см и обикновено тежат между 3 и 6 кг. За разлика от много други видове пингвини, мъжките и женските брадати пингвини са приблизително с еднакъв размер и си приличат много. Основната им храна е крилът, но понякога се хранят и с риба и ракообразни. Възрастните могат да последват плячката си до 100 метра дълбочина. През размножителния период мъжките пристигат първи на сушата и чакат партньора си няколко дни. Ако обаче женският пингвин не се появи, мъжките избират друга женска, с която да се чифтосват. Ако предишният партньор все пак се появи, започват големи битки, в които женските пингвини често хвърлят противниците си по стръмните склонове на сушата. Пингвините полицаи предпочитат малко по-топлата морска вода, тъй като обитават само отдалечените острови край Антарктическия полуостров. Особено добро място да ги видим е остров Дисепшън, който се намира изключително близо до нашия Ливингстън. Там колонията е огромна. Повечето круизи с туристи спират на Ливингстън и на остров Дисепшън, за да ги видят отблизо. Световната популация на този вид е между 7 и 15 милиона, изчисляват еколозите, като пингвините не се водят за застрашен вид. Косатките и леопардовите тюлени са основните им врагове. Музиката.
На метри от тези мълчугани от вида папуа се намира най-големият им враг. Кръвожадният и изключително лаком за пингвини леопардов тюлен. Това е господарят на антарктическите ледени води. Не косатките, не огромните китове, а леопардовият тюлен. Наречен е така не само заради петната по козината, които наподобяват леопард, а и заради изключително агресивния си нрав. Леопардовият тюлен се храни с всичко живо, което може да срещне във водата на Антарктика, в Южния океан. Той напада предимно пингвини, но негова плячка са и по-малки тюлени. Чести са и нападенията срещу хора. Само няколко дни по-рано той нападна и нашата гуменалодка тип Зодиак. Разбира се, само с цел опознаване захапа леко гумата без някакви щети, така че всичко е наред. Аз се притеснявам да се приближа повече, а е забранено да безпокоим дивите животни. Но леопардовият тюлен на сушата е изключителна рядкост. Ние ги виждаме само качени върху ни ледени блокове, върху които си почиват и блаженно спят след закуската с някой пингвин. Много рядко излизат на водата. За моите три антарктически експедиции това е втория случай, в който виждам леопардов тюлен излязъл на брега. Млад, може би мъжки, сигурно неопитен, събира също последните топли слънчеви лъчи. Интересно е, че около него виждаме неговата храна – пингвините. Нито пингвините разбират, че той е опасен на сушата, нито той знае и ще направи някога опит да ги нападне на сушата, тъй като той е много бавен, много тромав и те лесно биха го избегнали. Антарктическите животни нямат врагове на сушата. Върнал се един път във водата, той може да се движи с 40 км в час. Това е огромна скорост дори за най-бързите наши лодки, така че нищо не може да избяга от неговата огромна челюст. А челюстта му и цялата му глава, старите полярни изследователи, които първи са видяли това величествено животно, са нарекли рептилоподобна или влечугоподобна глава. Тоест, наистина, те са смятали, че той прилича на древните влечуги, на древните динозаври, които са били господари на сушата преди милиони години. Леопардовите тюлени са изключително любопитни и е известно, че понякога се приближават много близко до лодките Зодиак. Нападенията срещу хора са много редки, но са документирани няколко случая, когато жертвите са били във водата. Препоръчва се по време на пътуването на борда на лодката краката, ръцете и багажите да се държат само вътре в Зодиака, далеч от ръбовете, както и да се избягва накланянето към водата, когато бъде забелязан леопардов тюлен. Евронюс България стигна до края на света, на най-студеното и ветровитото място на планетата – Антарктика. Гледайте предаването за приключения и пътешествия по света и у нас, ЕЛАВ, всяка събота и неделя точно в 12:45, разбира се, само по Евронюс България.